Здравейте, клипоманяци, аз съм Руслан Драгоманов и днес сме с ново футболно видео. От много време не сме си говорили изцяло за футбола в видеата, но днес това се завръща. Все са били FIFA, FIFA Mobile, видеа с екипи, видеа с... каквото се сетите. Днес обаче взимаме фокуса си от европейския футбол и го прехвърляме обратно в България, където ще си говорим за, както може да видите, заглавието на видеото над главата ми. Непостроените български стадиони. Тук ще поговорим за няколко стадиона, които изглеждат прекрасно, но за жалост българския фен не е видял нито един от тях все още. Някои се строят, другите първо ще започнат да се строят, а трети никога няма да видят бял свят. Така че добре дошли в това видео, надявам се то да ви хареса. Оставете палци нагоре и нека започваме. Между другото гоним 250 лайка, само това да кажа. Ще започна с трите най-спорни според мен, като започвам именно с градския стадион Варна. За най-спорните и най-обсъжданите стадиони, ето тук съм ви поставил карта, за да видите точно къде се намират, в случай че не сте били никога там. Сигурен съм, че една много голяма част от моите зрители никога не са били на стадион Юрий Гагарин, просто защото той вече не съществува. Именно това е името на градския стадион във Варна, който съществува до 2007 година. Последният път, в който този стадион се използва за футболен матч, е през 1993 година във варненското дерби, което се провежда на 9 октомври. От тогава това съоръжение просто тъне в прах, еден, че е бил един много хубав стадион. През 2007 година, както можете да предположите, е закрит и разрушен. Има много стадиони в България, които са оставени просто ей така, да паршасват, да трупат трева и каквото обждето се сетите. Обаче този е абсолютно сринат. Проектът е на обща стойност почти 18 милиона лева, като се предполага, че новият градски стадион на Варна трябва да има капацитет от 40 000 места. Впоследствие са разработени два проекта, като става дума за стадион с 32 000 места и стадион с 22 000 места. Преди над 10 години варенци си мислиха, че ще имат нов стадион, 10 години по-късно стадион няма. Все пак една от трибуните е готова и по стадиона все още се работи, но се работи с прекалено бавни темпове. Преди около месец минах покрай стадиона и видях, че има някаква работа по него, но тя наистина е прекалено бавна, работят прекалено малко кранове и прекалено малко хора. И като цяло, може би този стадион ще го видим някога, но не знам дали ще е в близките 5 или 10 години. Все пак би било хубаво наистина и в Източна България да има един много голям и масивен стадион, който да не е стадиона на Лудогорец. Така че бившия стадион Юрий Гагарин остава само един мит, една легенда и една копка, която е започната и в момента има една трибуна. Надяваме се, възможно най-скоро да го видим. Нека продължаваме към втория спорен стадион. Драги ми зрители, от морската столица се прехвърляме директно в истинската столица на България, именно София. И тук ще си говорим за стадиона на столичния Левски. Той е известен под името Георги Аспарухов. И за него през годините са представени различни проекти поради много обясними причини. Знам, че фенбазата на Левски е една от най-големите в нашата страна, така че може би тези хора заслужават някакъв стадион. През 2011 година беше взето решение да се реконструира целият стадион на Левски, като през 2012 година видяхме и снимки на проекта. Идеята беше всяка една трибуна и всеки един сектор да се разрушава и после да се реконструира наново, за да може все пак да функционира този стадион по някакъв начин. Обаче сините от София претърпяха много смени на собствениците и като цяло драми в българския футбол, които просто им попречиха да построят този стадион. За щастие на синята публика, сектор А е готов, въпреки че имаше голяма драма с козирката, ако трябва да бъдем честни. Планът беше този стадион да има 28 000 места, но за момента е само план. През 2021 година се появи британски инвеститор, който каза: окей, време е да направим най-накрая новия стадион на Левски. Видяха се снимки за един много-много масивен стадион. Имаше в последствие идеи да се прави на стадион с мол, целият парк около стадион Георги Аспарухов да бъде превърнат в парк Левски едва ли не. Като цената на цялото това съоръжение, без значение дали е стадион, стадион с мол, стадион с мол и парк, парк с стадион или каквото и да е, беше 240 милиона долара, като той трябваше да има 25 000 места. Ако не сте видели се още снимката, в момента ще я видите, но той стадион изглежда прекрасно, изглежда масивно и изглежда като стадион, който биха си построили Бар Мюнхен или Реал Мадрид. Въпреки че има само 25 000 места. Просто изглежда голямо на снимката. Но както може да предположите, така и не се стигна до този стадион. А в момента, ако греша, поправете ме, но не мисля, че се строи нищо ново на стадиона на Левски. Сините столични фенове все някой ден ще получат своя нов стадион, но кога ще е това, няма как да знам. Може да пишете долу в коментарите какво мислите, дали скоро ще се започне строителство на нов стадион на Левски, дали ще продължат да го реновират, какво ще се случи, дали ще махнат пистата, за да може стадиона да придобие един британски стил. Напишете ми долу в коментарите. Сега ще направя кратка пауза, за да ви запозная с спонсора на това видео. Ако някога сте се чудили откъде да си вземете Yu-Gi-Oh карти, Pokemon карти,
Harry Potter артикули и още много, то вече знаете, че може да го направите от сайта на Стоянов Games, като може да използвате промокод RONI10 за 10% отстъпка на всички ненамалени артикули в сайта, а линк за него ще оставя долу в описанието. Приятно гледане! Драги ми зрители, стигаме до може би най-спорния стадион в цялото това видео, цялата класация, както искате да наречете, именно стадион Българска армия. Отново сме в София, на този път в Борисовата градина, където стадион Българска армия, меко казано, е леко устарял. Иначе един уникален стадион, който от над 10 години просто иска да бъде реновиран. Той самия иска да бъде реновиран. 2010-та видяхме един проект за 30-хиляден стадион Българска армия, който изглеждаше малко нереалистично, нека бъдем честни. Стигаме до 2012-та година, когато видяхме един малко по-реален проект с цена 24 милиона лева, който трябваше да има около 29 000 места, но този стадион, както може би предполагате, все още не е видял бял свят и се смени целият проект. Този стадион доста дълго време беше залепен отпред на стадиона на ЦСКА, целият му проект. Не знам дали беше описано какво точно трябва да се случи, но снимката беше там. И ако трябва да бъдем честни, този стадион изглежда доста адекватен. В смисъл, изглежда като стадион, който би могъл да се намира в България. Идеята беше целият стадион да се поднови, то не просто да се поднови, да се издигне направо нов стадион на неговото място, но затова стигаме и до проекта, който е от съвсем по-скоро. От година 2 ЦСКА се борят, за да могат да получат лиценз за новия си стадион. Тук може да видите проекта от 2022 година, който вече изглежда наистина най-реалистичен, нека така го се изразя. На 20 февруари 2023 година ЦСКА придоби собственост на стадиона си, което е, така да кажем, позволение от държавата да могат да започнат със строежа на новия си стадион. Собственикът на ЦСКА Гриша Ганчев не веднъж каза, че това е нещо, което най-много иска да постигне с ЦСКА, именно да успее да построи нов стадион в Борисовата градина. Идеята е, че голяма част от площите, които прилежат на стадиона, ще бъдат освободени в парка и ще видим един стадион, който няма да бъде обграден от множество огради и съоръжения, които да принадлежат на ЦСКА, а напротив, просто ще придобият нов стадион. Въпреки че по стадион Българска армия не е имало промени от може би 2011 година, когато бяха добавени нови 2500 седящи места и бяха заменени голяма част от седалките след голям мащабен ремонт, все пак тогава не видяхме нов стадион, но може би в идните години наистина ще успеем да видим нов стадион на пъпа на София, както се казва. И може би, въпреки че това е най-скандалният случай с стадион от последното десетилетие в България, бих могъл да кажа, че го виждам като постижим. Личното ми мнение е, че нов стадион на ЦСКА ще има. Надали ще е 2023-та, надали ще е 2024-та, но защо да не е 2025-та примерно? Може да напишете вие какво мислите долу в коментарите. Аз ще продължа, като просто спомена някои от по-малко скандалните случаи за стадиони в България. Е, в България може и да нямаме супер много нови стадиони, но един от хубавите ни стадиони все пак е националният ни стадион. Е, не ако питате немската фирма IFS. През 2014 година излиза проект за построяването на нов национален стадион, именно в София, който ще се казва Арена на Розата и ще е на мястото на стадиона на Славия в Овча купел. Стадиона изглежда прекрасно, както можем да видим от снимките. Има един от националните ни символи, розата в него, и като цяло би събирал много внимание. Той трябваше да разполага с 30 000 седящи места, а общата инвестиция възлиза на 32 милиона евро. Срокът за изпълнение беше до 2022 година. Министерството на спорта доста преди това реши, че няма нужда от нов стадион. Дали с право или не, Арената на Розата никога не видя бял свят, а мен ми изглежда иначе като хубав стадион. Сега ще ви покажа малко снимки от проекти, които просто не са видели бял свят и информацията за тях е прекалено оскъдна, за да мога да им отделя толкова време. Като мисля тактично да пропусна пловдивските стадиони и евентуално да си отворя вратичка за епизод 2, като може да ми напишете долу в коментарите дали бихте искали, а нека видим и снимките на проектите. През 2016 година излиза проект за стадион на Спартак Плевен, който се оценява на 15 милиона лева и би трябвало да има 15 000 места. Това на снимката, което виждате, е проектът за градския стадион на Мездра, който от 2008 година е трябвало да бъде с 14 000 седящи места в проект на стойност 30 милиона лева, като цялата конструкция трябва да продължи само 2 години, но познайте, такъв стадион така и никога не сме видели. И въпреки всички драми в футбола в Бургас, тук ще ви представя проекта за Черноморец Арена, който, както казах, трябваше да се намира в Бургас. Този стадион не ми прилича толкова на стадион, колкото на игрище за някакъв друг спорт. Ако трябва да бъдем честни, стадиона на Черноморец Бургас не беше толкова лош, но да, може да кажете какво мислите за него, на мен не ми прилича особено много на футболен стадион. Ако до тук това, което сте видели ви е харесало, надявам се, че сте оставили палеца нагоре и сте се абонирали за още такива и не само такива видеа. Благодаря ви, че гледахте, пичове, това ще бъде от това видео. Надявам се да ви е харесало, надявам се да сте научили нещо ново или поне сте се заволяли, докато сте го гледали. Благодаря ви, както казвам аз, живи и здрави и до следващия път.
и бих казал, че това е от това. С цена 24 000 милиона лева. 24... Какво казах? А сега ще прекъсна това видео.